Скъпи приятели и последователи на моя YouTube канал, днеска искам да ви покажа как се свързва светещ бутон през реле, тъй като този бутон, максималният ток, който издържат контактите, е 3 ампера. Трябва да го прекарате през едно реле. Ето, едно от релетата, които аз ползвам. Това е реле на 12 волта, бобината, и 15 ампера контактите на това реле. Т.е. с един нормално отворен и един нормално затворен контакт. Бутона е от тип светещи. Ето, сега ще подам 12 волта, за да видите как свети бутона. Подава се на тия двете крайни, независимо къде е плюса, къде е минуса. Ето, вижте как свети бутона. Премахваме 12 волта и изключва. Така, сега ще ви нарисувам схемата на свързване. Гледайки така бутона, рисувам неговите крачка. Бутона също има 3 крака. Общ крак, нормално отворен и нормално затворен. На английски така се обозначава. Normal open, normal close. И както ви показах, тук е осветлението. Светодиода е свързан на тези два крака. Няма значение дали тук ще е плюс или минус, или тук ще е плюс, тук минус. Няма никакво значение. Вътре е направена схемичката, че да може да работи независимо от поляритета. Релето казахме, че е с един нормално отворен контакт, един нормално затворен и един среден контакт. Вътре имаме една такава пластина, която превключва между нормално затворен и нормално отворен контакт. Тук се намира бобината на релето, която споменах за конкретното реле RAS 1215, е 12 волтова. И какво се прави? Аз обикновено ползвам тези два контакта, като този контакт го свързвам тук. Този контакт го свързвам и тук. На този контакт подавам минус 12 волта. Съответно, значи на този ще подадеме плюс 12 волта. Какво се случва? Когато се затвори този контакт, средния да е накъсо с този, през контактните пластини минава електродвижещото напрежение, подава се на бобината на релето и то затваря през минуса към 12 волта. Съответно, този контакт идва тук. Значи, на средния контакт и нормално отворение, средния ни отива примерно към акумулатора плюс и това е минуса, който е общ. А този контакт отива към захранване лодка. Цялата електроника на лодката. Значи, през тази контактна верига. Когато отпуснем бутончето, се затваря веригата. При натиснато бутонче, веригата прекъсва, защото контакта минава от тук до нормално отворения,
и на релето не се подава напрежение, съответно контакта се връща в нулева позиция, както се и стандартно. И това е общо взето схемата на свързване, която е съвсем елементарна и е желателно да се ползва винаги, когато се ползва такъв маломощен бутон, тъй като 3 ампера максимум е контактните пластини вътре, които са монтирани в него. Ако това видео ви е било полезно и ви е харесало, оставете лайк с пръст нагоре, споделяйте с вашите приятели и пишете коментари какво ви интересува. При първа възможност ще ви отговоря, ще направя видео специално за вас. Благодаря, до нови срещи!